Кажи ми ти обаче какво става при първият избор на песен. Аз трябва да избера, съответно към този момент съм се научил и съм открил, че мога да имитирам Коцото. Аха! И решавам и се чудя много. Коцото, Тодор Колев, Слави. Слави. И тежък избор, брат. Си викам, трябва да има от тия силни образи да го прасна сега, защото след това какво ще ми се падне, един Господ знае. Да, така е. И трябва да взема тежко решение. Да, и това са образи, които по принцип после няма ти се паднат. После ги няма в бутона. Примерно Коцото го няма. Слави го има, ама... Слави го има, ама... Не, ти не... Равно, може и да се падне, ама да, какъв е да, шанса, бе, брат? Да, никакъв, да. Ще ми се падне Роси Кирилова. Да, падне. Няма ми се падне Коцото, нали? И да, да кажеш, е, да изсилен на това. Много добре с Роси Кирилова. И ти какво кажеш? И аз в един момент... Сметка, да, в един тук момент... Дули трябва да си остави телефона и да следим ние какво говорим, защото говорим за Слави Трифонов в капките, където сме намерили клип и Дули и този... Как се ще? Анди го играе. Анди. Ага, да, Дули. Така. Така, кажи сега, и ти какво си избра, бе? И сега, брат, има такъв тежък избор и си казвам, ай, Тодор Колев, много претенциозно, някои хора, нали, добре, ще го изимитирам супер, ама може две остриете, някой мога да каже, че... Да, защото се пак... Хиляди мисли ти минават в този момент, брат. Ай, ти си го играл вече веднъж на карта. Да, пак, не, аз трябва да почна с един от тия образи, все пак силен образ и ще почна с един от тях. Аз очаквах Коцото. Всички очакваха Коцото. Да. Защото в този момент бях пуснал едно клипче, завъртя се в интернет. Да. Коцото лично искаше да му го пратя това клипче, да си го качи в профила, какви е такива неща. Яко. Брат, буквално от есента 2019-та, 2020-та до пролетта влезнах у MTV-то. И в този момент, малко преди капките, те почват края на... Там 24-ти ни беше първия лайф. 24 февруари. Да, май, да. Края на януари почина Чичо ми тогава. Кажи, бе. Да. Чичо ми на майчина линия, на сестрата на майка, както и да. Почива Чичо ми. Казвам го това, защото пък ме поправят много. Той не ти е Чичо, той ти е Чинко. Абе, да. Старите хора да поправят супер много къв ти. Да. Чичо ми, Лера. Да, това е, всички са Чичо и Лера. Да. Както и да, почива Чичо ми тогава. И той беше гадуар. Да, във Филип Кутев. Той е музикант човек беше. И... Едно от... Той обиколи целия свят, човек. Ходи в Япония, в къде ли не с ансамбъл Фили, които са пътували на 100 места, брат. Там е, брат. Там е, да. И е свирил на концерт на Слави Трифонов на стадион Васил Левски. Наскоро, защото това е последния концерт. И може би най-големия концерт. Най-големия концерт на Слави, да. И той свири тогава, на този концерт. Иха. И свири на песента Сватба. Обожавам тази песен. Това е любимата им техна песен. Аз го казвах и на Ивайло, като беше тук. Аз също. Да. И той свири на тази песен. И аз решавам, че ще е Слави, ще е тази песен. За него. Но в крайна сметка ти не пееш тази песен. В крайна сметка не пея тази песен. Но решавам, че е за него. И... Изпълнението ти на Слави, на капките е за него. Да. Исках да е тази песен. Да е за него. Да. Да е точно тази песен. Да. И тогава, брат. Сега не знам на някои хора как ще им прозвучи, не знам колко се тая, няма значение. Тогава, брат, той като почина, това е първият човек, който съм близък, въпреки че не сме били кой знае колко близки, но осъзнато първият човек, който почива в семейството ми, да са живи и здрави всичките. Да. И аз тогава, за първи път, като зрял човек, се сблъсквам с такова нещо и може би седмица подред, след като той почина, брат, постоянно го сънувах и си казах, това е нормално, нещо се случва, голяма емоция, сънуваш го. Мина една седмица, продължавам да го сънувам. И странното е, че примерно седя си, къпя се и не знам, що се сещам за него, вече съм минали много време. И си казвам всеки път, брат, това е сериозна емоция, за това се случва това нещо. Пак ти казвам, с него не сме били, братле, много близки, дете се вика, постоянно. Да. Виждали сме се по семейни празници. Но аз го сънувам, братле, и сънувам, че си говоря с него. И сънувам, братле, че си говоря с него и той ми казва, ей, голямо шоу ще направим, Чичо, да знаеш. Кай, че си ще казвам. Сънувам. Право. Сънувам е такива работи, копане. Не просто някакви неща с него. Сънувам го как седим и си говорим с него и той ми казва, голямо, ще видиш. Все едно се е жив и е до мен и си говориме как ще видиш, голямо шоу ще направим.
ей, е така, брат. И най-странното е, че, че при сестра ми беше същото. В смисъл, тя също ми споделя, с един ден го казах на нея, тя също ми сподели, брат, че тя го, че тя го сънува. И че сънува, че си говори нещо с него. Ще кажа още веднъж, ние не сме си били много близки. Не разделяме. И аз казвам на хората, тая песен и съм решил. И знам, че е тая песен. И на мен първия ми лайф е за него. И аз загубвам всякаква емоция за това, че аз съм в капките и че такова. Искам да изляза и да изпея за него. И това ми е единствената цел. Изобщо нямам сценична треска, брат. Говоря ти седмица и половина преди това. Изобщо не се вълнувам за това, че изляза. Вълнувам се за това, че излязеш и изпея тази песен. И знам, че е за него. И го сънувам как ми говори, брат, някакви такива неща. И съм се, съм се филмирал и съм в някаква, такъв, в някаква такава емоция. Но малко преди това, защото си, ти се пак обсъждаш с екипа и с всички това, коя ще е твърдата песен. Да. Те примерно ти казват, бе, ей, това ни е, нали, чисто професионално. Почва шоуто, стартира първи лайв. Трябва да сме си, така. А ти си не само първи, а ти си първи. Последствие аз разбирам. Първи, който неделя открива, нали, ти, капките на новия сезон. В понеделник разбирам, да, кой е първи, кой е втори. Да, нали, понеделник. Защото аз в неделя на генерална репетиция съм последен, оставам вечерта. И в понеделник отивам и разбирам, че съм първи, първи, първи. Първи откриваш предаването. Първи. Откривам предаването. Да. Но, но в крайна сметка, нали, говорим, те явно се знали, че ти ще си първи, че аз съм първи, това трябва да откриеме предаването. Да. Че едно Ферари сега черен е по-популярна песен, трябва да е по-хайп, по-така, знам си какво. И това ме смарангяса малко, защото, нали ти казах, не ми пукаше, че ще е първи лайф. Пукаше ми, че ще е тази песен. Да, бе, да. Заради цялата емоция. Що не му обясни? Ми питах се обясна, ама не съм бил в позиция да се налагам. Тук, бате, виж колко са ми увиснали гащите. Ми даваха един панталон. Ми стигаше, брат, до подмишниците. Даже и походката, какво да му правиш? Ей, заради гащите. Заради това ли? Да, и не, защото те е с кожен панталон с червена риза. А тук клипа е Слави на 30. Да. И танцува, бате, и се мета, викам, е, аз Слави искам да си го направя сега, Слави къвто си е. Мисля да си ходи тежко да такова. Сегашния Слави. Да, това другото било е Слави, никой няма да го асоциира с танците. Да. Трябва да го имитираш сега както е. Както и да обличат ме по този начин, не ме обличат с черни очела и с нищо. Аз съм може би единственият, който прави Слави Трифонов в капките без очела. Да. И ми дават тия гащи, които са ми увиснали, брат. И излизам първи, и гащите си ми падат. И аз съм първи. 100 хиляди други емоции, де ти разправям главата. Има, дига 100 асансьор нагоре. Е, това ще я кажа, какво си кажа на асансьора? Това е най-ключовата част при всеки лайф е това. На асансьора, да. Асансьора, да. Значи влизам в асансьора, братле, и си викам... Почна се, бах Почна се, бах му майката. Аз съм в капките, нали? Да, точно. Няма такива, братле, някакви конкретни неща, които мога ти цитирам, че съм си казал. Да, да. Бах му майката, почна. Какво трябваше да ходим, какво трябваше да правя, къде трябваше да се движи? Да, камери, внимай. Излизат, отваря се асансьора, ръкопляскане. На крака са, брат. Да. На крака са, всички са на крака. Искам да знаеш, че ние бяхме отзад на крака. Въпреки че ние пляскахме малко така. Що? Защото ти направи такова изпълнение, че всички отзад бяхме. Верно ли? В Фосе вкарахме, той ни е ба майката. Верно ли? Чести кам, братле. По принцип, знаеш, че станахме много близки аз, ти и Димитър Маринов. Да. Тримата станахме много близки. И седим аз и Митко, двамата. И първо аз съм в шок, че съм в капките. Че гледам капките отзад облечен. Да. Нали, като осъзнаваш, ти започваш и всички ни блъска шока. Копале, това започна и след малко съм аз, не съм вкъщи на дивана. Да. А другото, че до мен стои човека с Оскара. Да. Димитър Маринов. И му държи за ръката и вика то. И аз викам, Митко, нали? Изобщо всичките тия ситуации, брате, нали? Да, сюрреалистично е. Сюрреалистично е, брат. Да. Сюрреалистично. И стоим всички облечени, фики, и всеки е някой друг. И не мога да познаеш кой е. И в един момент ти излизаш копали и правиш Слави по начин, по който никога никой не е чувал да се прави Слави, брат.
и до такава степен съвършенство, че даже краката, ходенето, говоренето, всичко копале. И ние сме, брат, в какво се вкарахме? И после вече като всички минахме, нали, след първите си изпълнения, вече по друг начин гледахме на нещата. Но в този момент... Минеш през Светото кръщение първия път и, да. И вече е друго почва. Идва Етиен при мене. И вика, слушай Тото сега. Вика. Да, слушай сега, Тото. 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 Да. Аз викам, братле, много съм притеснен. Викам, толкова не бях притеснен на арената. На големите концерти и на площадите. Никога не съм бил толкова притеснен, колкото днес, защото аз там съм уверен, защото съм себе си. Тук обаче съм Антонио Бандерас мариачи, брат, разбираш ли? И му викам, много съм притеснен. Викам, брат, не знам какво става с мене, не съм се чувствал така. Може би от първия ми концерт. При много години във Враца пред 20 човека, които съм решил, че са хиляди публика, разбираш. Викам само тогава. Той като отиваш, виж сега. Като стигнеш да. До асансьора. Като стигнеш до асансьора. Да. Правиш така. Да. И вика, изкарваш въздух през С или през Ц, вика, през кое намериш. А то е странно ти го показва, нали? Естествено, то нали е... Концентрация на фоста, дзен, лили, всички са уконе. В този момент аз го гледам, брата, и съм, аз ме главата ми е съвсем друго място, аз съм такъв, боже, защо приличаш на... Защо приличаш на панорамикс от Астерикс и Оверикс? Защо приличаш на панорамикс? И съм просто ми дай да пине от това и да го изпея, разбираш ли ми обяснявам. Ти му гледаш като Антонио Бандерас. Аз го гледам пък като, да, като Антонио Бандерас, викам, копале панорамикс и Антонио Бандерас и панорамикс му вика. Да. Вика, и през цяло време това си мислиш, брат, си такъв ебати абсурдната ситуация. Отивам, братле, вече знам, аз тренирам отзад. И наистина много му успокоява. Е, и му успокоява, успокоява и сърдечния ритъм и всичко, брат, и викам, аха, ще го направим. Викам, застам там. И по-на време гледам Джанаварова. Издиша. По време гледам Джанаварова. Да. Минава Джанаварова и така. И аз само я погледнах и викам, Етиен, и тя вика, да. Всичките като топки страйк. Дай по-на време всички отзад. Викам, жено, викам всичките треперите. Викам, окей, но това помага, наистина помага. Отивам на асансьора, викам, Сашка, преди това, брат. Викам и готово, заставам на асансьора и нищо. И... Нищо, никакво успокоение. Осъзнавам колко е нелепо, да. Викам кобрата, колко е тъпо това, викам, да. Той си прави пишка с нас. Да, той, викам, той просто си прави тъшак с нас. Да. Той, и на него му е ясно, че няма какво да успокои в този момент, ама поне той си вика, поне да им кажа нещо да се смея с тях. Да. И аз викам, си се обръщам и гледам Етиен отзад, стоих така. И ми се подиграваше от прац. Защото се надявам, че ми помогне. Да. А той знае, че няма да помогне. Значи няма да ти помогне, брат. Просто е кал да правиш нещо. Нещо ти казва. Нещо да правиш да си концентрирам в нещо друго. Той стои отзад и и значи му дигам остак. Викам, нещастник, само реко така и се качих в асансьора, брат. Това беше, тя му посочих среден пръст и излезнах като мариачи. Брат, репетираме. И аз знам, че съм първи и съм отишъл и вече журито си в гримьорната, нали, да, готвина си за лайв. Жури. И там през една завеса не ми даваме. Игри на волята, стават неки хватки, мате, влизаш и влизам при панорамикс. Да, да. Да изрепетирам Слави Трифонов. Репетирахме нон-стоп. Да, права задно салто и влизам, без да ме види фънки. Да, фънки беше да. Най-важен. Да, да, без. Дибелшки. И влизам и почвам да репетирам Слави Трифонов. Да. И вътре панорамикс, усилил колоната. То се чува навсякъде, брат. Да. Да. Всичко вътре, бич и дискотека. Да. И аз, ако знае, само... Да. И кръща, и по-на време влиза кихо. Журито чува, Анди, как пее Слави? И аз... Аре, бе! Какво правим сега? Кво? Намалете. Да. Журито чува, Анди, как пее. Намалете. Журито е тук, вика, ще чува, Анди, как пее Слави. Викам, ай, тия ме чуха, викам, какъв е момента, не знаете, викам и това. Да. И още една емоция да ти се натрупва преди да излезеш първи. Ай, да. Че са вече изданил. Гащите ти падат, всичко друго да ти казах, и това да ти са ме чули, и то неща. Да, братле.